Днес ще ви покажа как най-лесно да използвате нашата система. В първия път, когато си правите оценка на апартамент, ще създадем за вас нов акаунт в нашата платформа. Сега ще направим една примерна оценка, за да ви демонстрирам как става това. Измисляме си един апартамент, двустаен. Важно е да си въведете правилен имейл адрес, защото с него ще ви създадем акаунт, в който ще можете да влезете по-късно, за да следите статистиките за обявите, които вече сте или имотите, които вече сте оценили. Сега си въвеждаме някакви параметри, които сме решили и виждате тук отметката "Създай ми акаунт", системата е отметната. Това е така, за да може да направим акаунт и след това да можете да влизате в системата и да правите бъдещи оценки. Ето сега, при първа оценка имаме цена песимистична, оптимистична и както виждате тук пише: вашия профил беше създаден успешно, проверете имейла си за достъп до SmartVal. Сега аз отварям имейлът си и ето го имейлчето за регистрацията. За да можем да влизаме в акаунт си, трябва да си зададем нова парола. Така, зададахме паролата. Сега новата парола е готова. Въвеждаме данните и натискаме вход. И ето го самия контролен панел, в който, както виждате, тук отляво има меню. Ако отворите сайта през мобилен телефон, менюто ще бъде отгоре. Тук е и основното меню в горната част на страницата. Има кратки въпроси и отговори. Ето тук от тази секция "Нова оценка" можете да си направите нова оценка на имот, който желаете. Ето сега ще направим, например, в град Пловдив. Ще си харесаме Коматево, 70 квадрата, 2 стаи, втори етаж от 6. Отбелязваме си отново тези допълнителни параметри и натискаме "Оцени". Оценката излиза тук отгоре вдясно, а когато отидете на "Моите оценки", ще видите, че самата оценка е записана тук, за да може да си я прегледате и малко по-късно. При натискане на самата оценка има повече информация. В настройки можете да промените данните за акаунта си. Кредитите показват наличните кредити, които можете да използвате за оценки. Както виждате, една оценка изисква един кредит. За момента кредитите са безплатни, така че ползвайте ги на воля. В секция "Анализи" можете да си генерирате малко по-обширна статистика за цените по месеци и по квартали. Ето виждате средни цени за двустаен, тристаен, четиристаен. И това в най-общи линии е самата система. Имате опция да се свържете с нас чрез формата за контакт или отново да се влезете в системата. Благодаря ви, че изгледахте това видео. Ще се радвам да ни изпращате и обратна връзка за това дали инструмента ви е бил полезен и доколко точен е бил той. Споделете сайта ни с ваши приятели или колеги, за да могат и те да се възползват от безплатна AI базирана оценка.